видим какво се случва в подводния свят на Костура. Падна ми айфона в водата. Е, тия долу със сигурност са мокри. Да, те са мокри долу. Здравейте, твичери! Тук сме с Васко. Ще си правим барбекю и ще ловим костурци на корем. Няма да едем костурците. Еми, Васко ще приготви нещо много интересно. Какво ще готвиш? Пилешки тортили. Пилешки тортили ще се правят, ако изобщо успеем да запалим огън, защото този път не взехме купчето. Еми, ще се справяме сами в дивото. Аз стигам да ловя костурци. Васко ще се помъчи тука. Хванал си е този клон, който така или иначе е паднал и се откършил. Да видим дали ще успее изобщо да го запали. Ето е сува, даже виж, е това мога да ползваш, бе, тия треви. Айде, идвайте с мен. Ето какво съм си приготвил. Едно несесерче, поводи, защото се къса, карабинки, един пакет Mayfly и тежести с 1-2 грама глава. Горе-долу това, което съм сметнал, че ще ми трябва. За първи път ползвам такъв минимализъм. В колата има сакс при мамки, но реших да използвам само това. Ако не успеем да запалим огъня, имам бекъп. Взел съм пътпадъчи яйца, за да оцелеем в тая природа. Докато търсихме голямата стъпка, помежду другото ще ви покажа човека, който го е виждал и твърди, че го е виждал и неговата история. Да. Не, да не сте го видяли, и бабата също го е видяла. Бабата след това един дядо го вижда да. В полицията. Горски вика нещо, ходи с гората тук. Да, да. Битви прави, отива, нали, значи не напрасно отива. Да, да. Оттам дойде и това нещо с голямата стъпка, не че вярвам, че съществува. Просто ви бях обещал, че ако клипа с шарана на дружба стигне 50 000 гледания, а аз не вярвах, че ще стигне 50 000. Бях ви обещал, че ако минеш, търсиме голямата стъпка. Дивото се е покачило от последния път, хора. Хайде да видим дали има рибки. Опа! Първия! Първия костур. Имаме вече наличие на огън, дим. Май ще ядем. Така се очертава, ще видим. Айде, ро. Скъсах опашката на Mayfly и ще ги пробвам с тенкарата. Съвсем ултралайт схемичка може да видите тук. Човек, как се усещат ударите на тенкарата, не е истина просто. Оп! Първият тенкарски костур. Чакайте, че заплетох коните, тук не е много добре, става дълга въдица. Първото костуре на тенкарата. Оп, откачи си и костура и силикона. Честно казано, аз лично не вярах, че Васили ще успее да запали огън и то с такива мокри клонки. Вече имаме огън. Успя! Успя! Васко успя! Вече съм спокоен, ще имаме вечеря, да, ще ядем. Аз се бушкам навътре в гората да пробвам да хвана някой костур. Докато още все пак има някакъв огън, мисля да си сложа две пътпадъчи яйца. Кя вим са, али не ще изкараме някой ядър костур или някой кефала. Останете с нас до края, не пропускайте секунда от това видео, иначе ще пропуснете аутдор пикник. Гледайте какъв огромен мир тук. Хубаво костурче, хора. Това е хубав и налапа доволно. Ето как е грабнал. Надеждата винаги умира последна. Надявам се нещо да ни изненада, хора. Вира предполага, че може да държи по-големи риби от това. Още един също хубав костур. Втори. Пак е дряк. Ох, котил. Тие са добри. Сложих очилата, под мен е пълно с костур. Пълно е с костури, имаше 4-5. Е, сега ще ги разцепа. Е, тук са до мене. Ето го, ковнако. Казах и аз. Сам мисля, че дойдоха е тук, след това се завъртяха е там. Поставяме камерата във водата да видим какво се случва в подводния свят на костура, хора. Thank you.
три мятане, три рибки. Виждате как като хванете една риба и зад нея идват хиляди риби, другарчетата. Е, това се случва когато хванете и на морето дорадо. И дорадото, след него винаги има друго дорадо. И още докато единия държи във водата, другия трябва да мята. Това се е случвало и с други риби, и при кефали ми се е случвало едната да следва другата до края. Също така и при пастърви. Хванали сте една голяма, до нея друга голяма, двойка ли е, смисъл половинката ли е, какво ли е, но факт, че държат. Ето, гледайте са. И така е си с пасажа с костурчета. Докарах, успях да докарам един и дръпнах целия пасаж. Те го следват. Не знам дали е, явно той удар първи. Главатар ли им е, какво ли е, както се шегуваме за скобарите по Дунав в миналото. Това е бучкача, дето бучка мамката да падат трохите и да се хранят останалите. Аз съм хванал бучкача и всички други го следват. А при мамка, при скобар, никога не ловете бучкача. Нека той разбута мамката, за да придойдат и другите риби. Да се получават страхотни подводни кадри, хора. Какво е поведението на тези костури в подвода? Човекът ще станат уникални кадри. Яката работа! Костурен зибите, улепи го. Той е по-добър. О, батка от големите, бе! Стига, бе, братле! Човек, той от големите костури, бе! Ез, бе! Той от тукмак. Ме ще тракнеш. За на Васко Тигана. Той е тластак. Гледай, бе, човек, аз се чу да викам, аз си слигава с тия малките и то удари такова. Право си е педарка голям. Ай. Найс, найс, найс. Но това е Васко, пилешки капки, моля да тестваме. Чу. Има люти чушки, спокойно. Поносим. Стане пикант. Не, сега се усети. Добро е. Каджун спайсинг. Тежък това като лампата на Аладин, бе. Лампата на Аделин. Лампата на Аделин. Не дай да говориш така, че ще знаеш какво. Аз като му казах първия път, Аладин и ми вика, а искаш ли ми потъркаш лампата? Има готов отговор хиената. Ай, още малко. Ай, че починаха големите костури. Големи, големи, по 15 см. То беше 20. Трофеен за тук. Пила се взела. Задължителната втора стъпка е малко. Съждамер. Миро, отготвяне за начинаещи. Ако гледаш това, ела някой път с нас за риба да ни изготвиш нещо. Ще обучиш Васко, а ти пък ще направиш първото си аутдор приключение в дивото и ще изготвиш нещо. Може да направим колаборация. О, котио, има ли люто чушля? Има вътре. Добре ли? Див горски дюнер. Бързо след като хапнахме, да тестваме тук. Каква огромна птица, хора. Те само може да я видят. Рибите като тукнете усещат вибрацията, която предава крака ви по земята. Да видим дали ще хванем. Три пута, нали, дървета са тук. Първия. Ето го. Ситен. Ситен костурец. Къде отидоха дряците? Груба селска закачка тук. Още един. Обаче не е от този големия, който беше преди малко. Преди малко хванахме най-големия, който съм виждал тук. А? Не е штука, бе, брат. Падна ми айфона в водата. Е, казвам ти често, чай да го извада. Ало? Какво правим? Падна ми телефона във водата, аре ще се звънна после. Пак добре, че падна тука на плиткото. Че ако беше паднал е там на дълбокото, можеше и да не го намеря. Трябваше да се гмуркам в този вир,
А водата тук е меко казано ледена, хора. Температурата е около нулата. Единственият шанс да не измръзна и да не вана корона и да стигна максимално бързо до колата. Това е Рибова приключи. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите един мръсен лайк и да се абонирате. Аз тръгвам да тичам към колата. И почвам да бегам, мате! Айде! И почвам да бегам, мате! Добре ли си, мокър ли си? Не, грам не съм добър. Не си добре, ама си не си мокър. Как ще не съм, бе, човек? Аз съм мокър до коленете, бе, ти луци. Дайте ли лозе, ми. Сега ще видим кое е по-добро. iPhone 11 Pro или Huawei P40 Pro. Въпреки, че 11-ката стоеше само 10 секунди в ръката, докато скочих, а P30-ката Pro стоеше 6 часа. Докато е на мерата, ако не сте гледали видеото с Huawei-ката, може да го видите тук. Влизам и пускам парното, че съм с 3 пръста по-малко. Шапката ще ме спаси от ампутация. Ай, гаси.